играчите на Естеба Виго. Сега отново ще си припомним по-интересните моменти от матча до тук. Еркулес беше тимът и е тимът, който победи Барселона единствено от началото на сезона в всички турнири. Това се случи на 11 септември 2010 година на Камп Ноу 2-0 с двата гола на Валдес. Лионел Меси можеше да открие резултата. В самото начало на срещата направи го и той отново 5 минути по-късно. Неточен мерник за лауреата на златната топка. След това и Педрито също стреля от дистанция. Страхотно израстване в играта на Педро Родригес. Дани Алвеш тук се опита да влезе с топката в вратата. Ето е чудесната комбинация между Валдес и Трезеге и неувереното действие на французина. Забил толкова много голове в кариерата си, тук обаче не прояви хладнокръвие. Избърза малко, мислеше си, че Пике ще се втурне към него, това обаче не стана. И така Еркулес пропусна шанса да излезе напред в резултата. Дани Алвеш подаде много силен пас към Меси, след това Давид Вия от разстояние неточно, като на два пъти загубиха при една комбинация топката. Тя случайно се озова след рикошет в края на Давид Кортез в Шави. Той за Педро и 43-та минута каталунците излязоха напред 1-0. В близкия ъгъл на Хуан Калтайот безпощаден удар на Педро Родригес. Така приключи първото полувреме. След още една рекламна пауза се връщаме обратно на живо в